И тройка на Йордан Минчев. Маконико с пробив до коша и две точки. Отлична пресечка на Димитър Димитров. Шах и мат. Блицам срещу любимата си жертва Тони Троша. Шон Смит сега коши фал. Маконико ще отиграва сам тук. Много добър финт на Суприм Ханър. Димитър Димитров загуби Троша с този дрибъл, след което тройка. Беше спрян чисто Ландие. Ще върне ли тройката? Да. Димитър Димитров от 9 метра, ако и това влезе, мисля си вече няма какво да се случи. На контратака Майки Диксън със стрелба от средно разстояние. Сочен отново. Този начин една секунда до края на третата част. Андрей Иванов е там за борбата в нападение. Отклонява към Ладариан Грифин, който реализира. Троша сега. Не направили крачки според съдиите. Не, хубав екстра пас. Маконико! Ерик Адамс дори ще забие.